само като малко против Пловдив и на Неделчиното. Ще запътвам да благодаря, така че по-добро думата на него. Аз няма какво да кажа за днескашния матч. Не знам на някой, който е бил на матч, да му хареса на играта и въобще тези 96 минути. Аз нямам някакво да помогна. Просто жалко, че се опитваме да правим нещо. И двата отбора искаха, и двата отбора така имаше желание и амбиция, но видяхте какво се получи. Имам въпроси. Въпроси. И попитах и господин Велков, питам и вас, смятате ли, че съдята попречи на двата отбора, не помогна на нито на вас? Аз няма да говоря ли за съдята, аз си гледам нашия отбор. На мен играта на нашия отбор не ми хареса. Това мога да коментирам. Съдята и другия отбор си имат треньор и има си съдийска комисия, която ще ги коментира. Аз мога да коментирам нашия отбор, което на мен не ми хареса поведението по по-голяма част от играта. Други въпроси. Остава впечатление, че второто по време играхте за 0-0. Така ли беше наистина или просто така се получи? Не, ние всеки матч играем да побеждаваме. Това е Локомотив Пловдив с така богата история и това е отбор, който винаги ще играе за победа, без значение също кога. Така че и днеска, и второто, и първото по време играхме да победим. Имахме малко шансове, но самият футбол, който днеска беше изнесен от двата отбора, ни позволи така да станат по-хубави неща от спортното физическо мнение. От кои от своите футболисти сте така особено недобър? Аз във имаме много казва с Адмикалната, така че няма да го коментирам. А така, обективно, не мислите ли, че имахте и шанс да устискате нулевата равенство? Не, не имахме шанс и да победим. Да? Ние бяхме търпеливи и имахме шанс и за победим. Това е футбол. Може би нямаше да бъде справедливо, ако се срещате да един от двата отбора да победим. Не смятате ли с помощта на съдията не постигнахте нулевото равенство? Това е ваше мнение, аз не съм на това. Други въпроси? Ако няма,